Реших да хапнем от лавката. Не ми се яде. Защо днес не ме гледаш в очите? Не мога. Защо? След онова вчера, Че какво стана? Нищо не помня. Трябва да се изяде, хайде. Днес не ми се стои в час. А има много. защо? Не ми се стои. Странно. И на зубрачите им доскучава в училище, господин Баран. Хайде да вървим. Ще се разходим. Но как така? Изобщо ли няма да се върнем? Ние мързелиците му казваме бягство от час. Да, аз знам. Вместо аз да ти влияя добре, ти ме подучваш. Искаш ли да влезеш в час или не искаш? Не искам. Тогава? Ами не знам. Уж щеше да се държиш естествено. Къде ще ходим? На пикник. Хайде, ела. Пикник ли? Откъде ти хрумна? Нали искаше? Хайде. Без подготовка не става. Трябва ни карирано.